От 7:30 местно време тази вечер до понеделник 23 май в Сан-Франциско, Калифорния, ще се проведе фолклорен фестивал. Организатори са Таня Костова и културният клуб и ансамбълът към него Антика България. В продължение на 4 дни са народниците ни в Слънчевия щат ще се наслаждават на традиционните български ритми. Фолклорни мотиви, изкуство и култура, разбира се, в 16-то издание на ежегодния фестивал ще има богата музикална и културна програма, както и българска национална кухня. В фестивала ще вземат участие както български, така и славянски фолклорни групи. Началото днес поставят музикантите от софийската група Оратница. Фестивалът е по случай Денят на славянската писменност и култура 24 май, който е празник на славянското наследство в Калифорния благодарение на местните съвременни възрожденци. Ние ще ви покажем всичко най-интересно от фестивала.